Богородице Дево, радвай се, благодатна Марио, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, защото си родила Спасителя на нашите души. Амин. Богородичен химн. Достойно е наистина да те облажаваме, Богородице, пресноблаженна, пренапорочна и майка на нашия Бог, почитима от херовините и несравнено по-славна от серафимите, не те родила Бог, Слово тебе, която си наистина Богородица, влечаем.